Слагаме пиленцето, внимателно го преместваме и сега отстрани покрай пилето добавяме картофките и морковите. Сега време е да добавим бялото вино. Слагаме го отстрани. Добавяме 100 мл вода. И накрая бучки мъсълце. Разпръскваме. Слагаме капака на гювеча и го слагаме в фурната. Слагаме в незагрята фурна. Включваме на 180 градуса без вентилация.